съм Айхан Инфая и това е новото ми видео 10 смразяващи кръвта факта за Чернобил. Темата за Чернобил стана изключително популярна покрай сериала на Netflix и сега почти всеки е експерт по ядрена енергия. Ако все пак не сте вече експерт по темата или не сте гледали сериала, тези 10 факта ще смразят кръвта ви. Факт номер 1. Радиацията след аварията на централата се равнява на 500 атомни бомби. Радиоактивните материали, които излизат в атмосферата след избухването на централата, се равняват на 500 атомни бомби, като тези, които САЩ хвърлиха над Хирошима и Нагазаки. 90% от ядреното гориво на централата излиза в атмосферата. Стълбът от дима достига на десетки метри височина. Факт номер 2. Пожарникари герои. Повече от 100 пожарни автомобила са изпратени на мястото на инцидента, за да гасят пожара. Огнеборците обаче са хората, които поемат най-голямата част от радиацията. По време на ликвидирането на пожара загиват 31 от тях. Факт номер 3. Пожарът е гасен и с хеликоптери. От тях върху взривения реактор са изсипвани пясък и глина, както и други специални смеси за предотвратяване на нови взривове. От тях върху взривения реактор са изсипвани пясък и глина, както и други специални смеси за предотвратяване на нови взривове. Тогава обаче никой не е знаел, че тези действия допълнително повишават температурата на горящия реактор. Успели да се справят с пламъците десетина дни след инцидента. В ликвидиране на последствията участват над 600 000 души от всички краища на СССР. Факт номер 4. Закъснялото предупреждение. Голяма част от жителите на намиращия се в непосредствена близост град Припят разбират за аварията часове след началото на инцидента. И докато животът им върви в обичайния си ход, радиацията се разпространява мълниеносно с помощта на вятъра. Факт номер 5. Зоната на поражение. Общата площ на заразената украинска територия е 50 000 квадратни километра в 12 област на страна. Освен това, около 150 000 квадратни километра вече са непригодни за живеене. Факт номер 6. Градът призрак. Цялото население на Припят, 47 500 души, трябва да напуснат града още на следващия ден след аварията. 300 души обаче се връщат там след около месец. Те се заселят в местност, наречена след това зона на отчуждението. В продължение на 20 години при тях не били допускани техните роднини. Факт номер 7. Неизвестен остава броят на загиналите, но жертви са всички, които се намират в обсега на аварията. 250 000 души са евакуирани, а броят на загиналите заради трагедията в Чернобил най-вероятно е близък до 10 000. Факт номер 8. Първите загинали от лъчева болест. 134 души, които се намират на територията на аварирания блок, веднага заболяват от лъчева болест. Само за месец 28 от тях умират в страшни мъки. Облъчени от радиацията са 8 милиона и 400 хиляди души, жители както на Украина, така и на Беларус и Русия. Факт номер 9. Чернобил се превръща в туристическа дестинация. В последните години към града има огромен интерес от туристи, любители на екстремните преживявания. Съпровождат ги местни хора, сталкери, показват им запустелите жилища, училища, хотели, институции, но само от разстояние може да се види разрушената централа. Рисковано е да се доближават дори до камионите, бронираната техника и хеликоптерите, тъй като са заредени с голямо количество радиация. Туристите се срещат и с жителите на зоната на отчуждение и слушат техните разкази защо са се върнали в родното си място въпреки забраната на властите и как са се адаптирали на опасното място. Стойността на екскурзията е около 350 долара. С факт номер 10. Новият живот. Известно време след аварията продължават да работят два блока, обслужвани от стотина работници и инженери. За тях властите са принудени да изградят нов град – Славутич. Сега това е най-младото населено място на Украина, а любимата черна шега на неговите жители е: животът е прекрасен, но пък много кратък.
Аз бях Айхан Юмфая. Ако клипът ви е харесал, не забравяйте да го харесате, коментирате и споделяте. И съвсем скоро очаквайте още интересни видеоклипове. Чао, приятели, и до скоро! Весь офицерский состав, офицерский корпус поднимай.